и целият персонал да отправи да хвърлим една ръкавица към Куба бар. Готови ли са хората така? Понеже е модерно, няма само Бил Клинтън и някакви умрени американски президенти да избрат. Имаме смелчак, който скажа ли са кръста? Същото е. Аз го правих. Водата пак е любезно представена от нашите приятели от ДНК. Така, иначе ми имаш да кажа нещо. Аз съм Сашо, искам да отправя едно предизвикателство към Куба бар, конкретно към Жоро, който е там и се крие някъде зад фотографа. Жоре! Жоре! Ела, ела! 24 часа имаш, брато! Айде, Жоре! Жоре, 24 часа, брато. Така, всички искам да знаят, преди да започнем, искам на всички да е ясно, че го правим за едно момченце Крис, който е в будна кома и е паднал в един фонтан в София. Нека да се знае, че аплодисментите са за всички вас, а не за държавата, защото вижте докъде докарахме ние да се оправим с тези неща. Така, телефончето е 17-3 седмици, трудно да се обърка. Така, махнете му сухото, ако обичате, момчета. Момичета, плакнете очи. Така. Куба бар. Куба бар да ви върви по вода. Така скъс. Готови сме да продължаваме с моето сега една втората част. Малко аплодисменти за адеквация, тече груби, напускате тема.